Остров Лерос, 7 юли 2025 година. Намираме се пред италианския наблюдателен пункт Апитики, използван по време на Втората световна война от италианската и германската армия. Намира се на най-високата точка на хълма Апитики. Пред нас е вратата на бункера. Доста тясно. Това са малките амбразури. Сега продължаваме към вътрешната част. Тук пред нас е входа към подземен бункер. Не знам колко е дълбок. Ето и самия наблюдателен пункт с поглед върху замъка Пантели. Зад него е пристанището на Агия Марина. Това е северния край на острова, Егейско море. В далечината са бреговете на Турция. Южната част на Лерос. Апитики.